Здравейте в пореден епизод на кариерата ми с ЦСКА, където използвам само българи вече и предстои матч от трети предварителен кръг срещу Молодия, от третия предварителен кръг на Шампионската лига. Преди това срещу Локо Пловдив излизаме с резервния състав. Иван Дилгеров на вратата, Бучков, Гълбов, Чорбаджийски, Чатов в защита, Алпай Рамадан и Емил Ценов в центъра на терена, Мартин Смоленски по едното крило, Андрея Дунов този път зад нападателя сме го оставили и нападател ще е Ахмед Ахмедов, а по лявото крило Асен Дончев. Да видим той ще успее ли да вкара тук удара му е във вратаря, доста неточен, поне трябваше да се опита да умери ъгъла на вратата. Също локото предишния сезон имахме доста добри мачове, макар че накрая с резервните свършихме 2 на 2. Преди това ги бихме няколко пъти, за купата играхме полуфинал и за първенство, когато трябваше ги успяхме да ги победим, и то с разлика в два от мачовете. Сега Иван Дилгеров слагам на вратата, тъй като Владо Стоянов допусна доста голове последните 3 мача. Не обичам да сменям вратарите, но Пате Бърцов му вкараха 4 гола в първия матч, после Водогорец 3 гола за суперкупата, после 2 гола от Батето, 9 гола за 3 мача. И тук ще му дам малко почивка да видим Дилгеров как ще се справи. Грешен пас обаче на Дилгеров тук, Димитър Илиев в гол. 1-0 за Локото след двойна грешка на Дилгеров. На вратарите нещо не се представя добре. Първо сбърка паса, Дилгеров даде спорна топка, където играч Аралица на Локото успя да я вземе. Подай към Димитър Илиев, който вкара в близкия гол на вратаря. Той не си беше до градата Дилгеров. Удара не беше чак толкова висок, но пък доста силен. И може би заслужено Локото поведе 1-0 в 24-та минута. Тук Анте Аралица излиза сам що вратаря. Дилгеров този път се намеси добре, има и флаг вдигнат за засада. Но този път поне вратаря спаси удара. Не допусна топката да мине зад него. Тук имаме шанс за нашия отбор. Бучков ще успее ли да центрира или да подаде. Поддава към Андрей Руданов. Той към Рамадан. Ценов е надигран от Маурисио и Димитър Илиев. Взима топката и тръгва по лявото крило на атаката на Локото, но удара му е доста неточен. И това по време завършва с резултат 1-0 за Локо Пловдив. Не сме доволни от играта, естествено. И им го казваме, къде вие страстта в играча, искате ли въобще да победите, в мача искате ли въобще да победите. Доста се караме на играчите, но няма как. Макар и резервите трябва да играят добре, вече имат опит. Чатов е доста изморен. Като ляв защитник и го сменяме с Иван Торицов, тъй като доста мачове им се натрупаха, а Ангел Ляско като другия ми ляв защитник е контузен и Чатов играе във всички мачове. Сега още една смяна направим, като карваме Митко Митков, Мартин Смолински остава зад нападателя, а Асен Дончев отива на дясното крило. Митков центрира тук и Гълбов карва за 1-1 в 77-та минута. Видим този риск да излезем с резервен състав, защото Локото дали ще се окаже оправдан, тъй като предстои важен мач за Шампионската лига срещу Молде. Исках да ги позапазя играчите. За сега не е толкова оправдан, тъй като Локото водеше почти целия матч с 1-0. Кълбов обаче вкара за 1-1. Тук не се получава нищо от тази атака, обаче топката остава в нашия отбор. Ценов сега с Рамадан размениха няколко паса. Това са юношите на ЦСКА. Те към Иван Торицов, който също е юноша. Митко Митков тук. Удар на Митко Митков, но над гредата. Аут. Торицов подновява играта. Пас към Митко Митков. Смоленски връща към Иван Торицов. Тук ще има ли? Паснал с Мартин Камбуров. Удара му е блокиран. Мартин Камбуров, който е легенда на Локо Пловдив, тук не успя да накаже своите бивши съотборници. Чорбаджийски вкарва в 90-та минута, почти 91-ва.
2 на 1 за ЦСКА. Тук късмета малко отново е на наша страна. Митко Митков центрира. Чорбаджийски 2 на 2 в 2 на 1 за ЦСКА в 91-та минута. Успяхме да победим Локото в самия край на матча. След две чудесни асистенции на Митко Митков от статични положения и голове на Пламен Гълбов и Божидар Чорбаджийски. Тук виждате на колко групички са. Е разделен отбора реално на две групички. Лил Герв като по-нов играч естествено все още не е влезнал в някой от тях, но ще тренираме и това. Сплотяване на колектива, за да станат едно цяло. Играчите, виждате, че ще играем срещу победителя от Олимпия Кос или Карабах, ако успеем да победим ФК Молде. Тук излизаме с Владо Стоянов на вратата, Торицов десен защитник, Кантов Бодуров в центъра на защитата, Симеон Чатов ляв защитник, Малинов и Бауренски в центъра на терена, Минчев и Митков по крилата, Камбуров нападател, който от този фал не успя да вкара гол, а Андрей Руданов зад нападателя, Мартин Камбуров. Тук гол за ЦСКА. Защо не признават гола? Топката се удря вътре. В мрежата. Какво това нещо? Как така? Това се беше чист гол за ЦСКА. За първи път виждам такова нещо, чиста ситуация да отменят гол. Тук сме ощетени от съдята. А Волф е крем. Излиза сам, що вратаря, а Владо Стоянов този път спасява. Топката е извита в корнер. След доста инкасирани голови от Владо Стоянов му бях дал почивка срещу Локото, където Иван Дилгеров пък сгреши, та Локото вкара. Сега отново Стоянов на вратата, дано този матч на пейката му се отрази добре и започне да пази. За сега се представи добре, спаси този удар, който е единствения в очертанията на вратата за Молде. Обаче резултатът е 0 на 0, но като гости това си е добре. Доволни сме да продължават да играят така. Все пак 0 на 0 като гост не е чак толкова лош резултат. Пак по-добре ще е, ако имахме вкаран гол. Съдята ни отмени чист такъв. Но да видим второто по време как ще започне. Андрей Руданов тук. След като сбърка пари пас, втория му се получи по-добре. Митков сбърка с удара и Тукантов се намесва добре. Достига тази топка, подава към Мартин Минчев. Ще успее ли да напредне? Не, отбита му е топката, но Торицов е там, където трябва. Разиграват с Минчев. Топката върната към Малинов. Отново Торицов центрира към Буров. И гол за ЦСКА в 48-та минута. Мартин Камбуров карва. Единствено, защото Лудогорец не успя да вкара, пропусна няколко пъти с глава, че и Дуспо пропусна, когато се удари двете гради и топката ми назад вратаря, но тук успява да вкара вече. Както вкара доста голове с глава, на Бате Борисов вкара 3, първия матч така. И има и още няколко гола, това вече му е 8-ми гол за сезона. Виждате, няма засада. И резултатът е открит в 48-та минута. Ако трябва да съм точен, 47 минута и 50 секунда беше. Сега ще успеем да направим атака тук. Не. Мога да подхваща на свой ред такава. И Иван Торицов, какво влизане? Тук най-вероятно ще има червен картон за ЦСКА. След това доста селско изпълнение на Иван Торицов. Да, наша жалост в 55-та минута оставаме с човек по-малко. Трябва да изкараме Андрей Руданов като хав зад нападателя и да вкараме Бучков, който да играе десен защитник. И оставяме с тази тактика, както я виждате. По-точно постройка, тактиката си е същата. Корен е тук за Молде, който не успяват да го вкарат. Вземем да направим една смяна. Митков не се представя добре за сега. 6-4 на оценката и го сменяме с Асен Дончев. Още малко ще почнем да бавим играта, тъй като не сме с човек по-малко, а водим с 1 на 0 като гости на Молде. Това си е важен матч и тук няма да изкон толкова много. Антов бърка! Каква грешка на Антов! Браво на Владо Стоянов, успя да се справи добре срещу играча на Молде.
Браво, Владо Стоянов. Антов направи доста нелепа грешка. Той срещу Бате направи една такава. Срещу Бате Борисов, време е за тактически промени, които ще доведат до това да бавим играта. Пасовете вече ще са на крак. Няма да са в свободните пространства. Темпото го намаляме. Ще намалим. Ще накараме вратаря да бави топката. По примера на Георги Петков, по-известен като Гошко вратарчето. Slow pace down му даваме на играта. И time wasting. Ще бавим не постоянно. Винаги. При всяка възможност трябва да се бави играта. Остават 3 минути. Съдята ще даде някакво продължение най-вероятно. И не трябва да рискуваме като подаваме в празните пространства и се опитваме да контратакуваме толкова сериозно. Само пасове на крак по възможност. Тук обаче мога да тръгват в атака, която за сега е спряна, но продължава да разиграва. Ох, какъв гол! Вратаря не е разцепен, но добре, че съдята вдига флаг за засада. Да видим имаше ли засада наистина. Да. Последния момент левия ни защитник се изтегли и удара беше уникално силен за ъгъл и вратаря в посоката, на която да се хвърли. Такъв удар рядко се вижда, добре, че беше в засада. Чатов сега подава към Бауренски, който тръгва. Подава към Мартин Минчев, ще успее да надиграе съперника Минчев. Центрира Дончев, гол! 2-0 за ЦСКА в 89-та минута и 20-та секунда. 2-0. Е, това вече е доста добър резултат. С човек по-малко успяваме да вкараме на Молде. Минчев примина Прончан през играча. Подаде и Дасен Дончев отволе, какъв примерен и хубав удар. Почти в паяжената на вратата. Ако трябва да използвам това клише, тъй като си беше точно така. Резултат е 2-0. Дончев отново тръгва тук. Ще успее ли? О, какъв грешен пас. Но не доведе до някоя сериозна контратака за Молде. За сега няма такава, даже връщат на вратаря. 4 минути е дал съдията продължение. Минчев сега има шанс да вкара. Минчев също вратаря. Корнер. Минчев беше длъжен да вкара тук. Не може така да се излизаш там също вратаря и да не вкараш гол. Ще си направим последната смяна. Мартин Камбуров. Извинете. Бавенски с Станислав Йорданов сменяме. Тук съдята ги пожали. Дали само жълт картон за играча на Молде при този фал. И играта продължава към Буро. Ще успее ли да вкара или пък ще центрира по-добре. Я да видим какво ще се случи. Центрира. Будуров не успя да стигне до топката. Бучков обаче стига до нея и тук чистят в тъч играчите на Молде. Паническо чистене в тъч. И матча завърши така 2-0. 21 на 5 удара, само 2-0, но все пак бяхме с човек по-малко второто по време, което е много добре. Човек по-малко обаче, казваме, че сме разочаровани от този червен картон, който допусна Иван Торицов. Това няма. Ах, Карабах са били Олимпиакос 1-0 като гости. Има шанс да ги отстранят. Дано, тъй като ми се струва по-лесен съперник. 2 седмици без заплата за Иван Торицов заради този червен картон. Благодаря за вниманието и до следващия път.